името на ръководството на училището като организатор на концерта съвместно с училищно настоятелство Добрин Петков изказва благодарности към ръководството и технически екип на Градски дом на културата Борис Христов и Държавна опера Пловдив за съдействието в реализацията на концерта, към ръководителите на училищния симфоничен оркестър и смесения хор, към преподавателите на учениците солисти в музикалната програма, към колегите, оказали помощ при провеждането на концерта. Скъпи учители, ученици и приятели! Днешният празник е резултат от дългогодишния труд на огромен брой личности – директори, помощни директори, преподаватели, служители, посветили професионалния си път и своето творческо призвание на най-святото човешко дело. Днешният празник е честване на музикалния талант и образователните постижения на възпитаниците на училището. Поклон пред всички, благодарение на които една паметна история и духовни ценности, изграждани с всеотдайност, любов и вяра в продължение на 70 години, днес с гордост красят артистичния облик на Пловдив, Европейска столица на културата през 2019 година. Дами и господа присъстващи, най-сърдечно ви благодаря за уважението и оказаното внимание към празника на всички ни. Честита 70 годишнина, скъпо училище!